Ladies first, of course. Аплодисменти, уважаеми гости, за кумата, за Пламена. Now the maid of honor, Plamena, will say a few words. Отпред на червения килим съм. Иди на килим. Скъпи гости, родители, любими мои Поли и Франк. Аз съм Пламена, кумата, а това е мой съпруг Даниел, който днес ще превежда за тези от вас, които все още не са имали възможността да научат български. Dear guests, parents, my dearest Polly and Frank. My name is Daniel, the husband of Plamena, who is the Kuma, and dear friend of the bride and groom. And today I will be translating for those of you who hadn't had the chance to learn Bulgarian yet. В деня на сватбата, българската традиция отрежда на кумата важната роля да бъде опора на булката по пътя и към брачния живот и да стане свидетел на разменените клетви за обич и вярност. Кумата пази най-съкровенните тайни на булката, което я прави ценен съветник на младоженеца, ако той се умее да си спечели нейната благосклонност. The Bulgarian tradition bestows the maid of honor, or Kuma, with an important role during the wedding day. She supports the bride in her first steps towards married life and witnesses the exchange of vows for love and fidelity. The Kuma is treasurer of the bride's most intimate secrets, which also makes her a valued advisor to the groom, should he succeed to win her trust. Франк, усмивката, с която изгрява Поли, когато сте заедно, ме е убедила в добрите ти намерения. Ето защо днес реших да ти споделя 3 неотменни истини за твоята избранница. И както е казано в най-мъдрата от всички книги, този, който има уши, нека да чуе с ушите си и да разбере със сърцето си. Frank, the smile that shines on Polly's face whenever you are together has managed to convince me of your good intentions. Therefore, today, as a favor to you, I will reveal to you 3 things you need to know about your chosen one. And that is, as it is written in the wisest book of them all, whoever has ears, let them hear with their ears and understand with their hearts. Първо, Поли е самоотвержена и всеотдайна. Напуснах България в търсене на нови хоризонти преди повече от 10 години. Не е лесно да си далече от дома. В трудностите, в моментите на колебание, разбираш кои са истинските приятели. Другите се уморяват да те няма, да не си до тях в трудните моменти, да не споделяш техните радости и страхове. Поли никога не се умори. От първото ни лято в Созопол до днес, когато вече и двете сме омъжени, Поли за миг не забрави да бъде приятел. Всеотдайно и с устрем тя ми помага да браним каквото сме създали с годините. Със същия план и самоотверженост тя ще бди над теб и над нейното семейно огнище, над вашето семейно огнище, което ще съградите. First, Polly is selfless and devoted. More than 10 years ago, Plamena left Bulgaria in search of new horizons. It is never easy to be away from home. In hardship, in moments of indecision, you find out who your real friends are. The rest get tired of you not being there and not sharing their joys and fears. Polly never got tired. From their first summer together, when we were only 16 years old, until today, when we are both married. Polly never forgot to be a true friend. With devotion and passion, she helps me preserve what we have created together through the years. With the same warmth and courage, she will watch over you and the home you will build together. Второ, тя се цели високо. И тук дори не визирам Франк, въпреки че и той е потвърждение на тази истина. Просто рутината и посредствеността не са за нея. Тя обича да си поставя високи цели и предизвиква себе си и останалите, че ще ги постигне. Дали ще запише докторатура, защото един бакалавър не дава нужната ерудираност, дали ще стегне куфарите за Холандия в очакване на нов живот, да ще срещне бъдещия си съпруг. Поли винаги поставя летвата високо и като една истинска лъвица я прескача с лекота. Франк предизвика я. Вярвай в нейната воля да се пребори с всяко премеждие в името на вашата любов.
Second, she aims high. And I'm not even referring to Frank in this case, although he is a confirmation of the rule. Instead, I mean that routine and mediocrity are not for Pauline. She loves to set high goals and then challenge herself and everyone around her that she will achieve them. Whether she would decide to do a PhD degree because a bachelor simply doesn't give you the necessary accomplishment, or pack her suitcase and go to the Netherlands expecting to find a new life, but will find the love of her life instead. Polly always sets the bar high, and as the true lioness she is, jumps over it with ease. Frank, challenge her and believe in her will to conquer every obstacle in the name of your love. И трето. Тя обича July Morning. В България имаме една различна традиция. Малко хипи, малко носталгична и много романтична. Да посрещаме първите слънчеви лъчи на месец юли край морския бряг. Франк, където и да ви отведе семейния живот, не забравяй да отбелязваш July Morning заедно с Поли. Няма нужда да пътувате на стоп до Черноморския бряг и да пътувате под звуците на акустична гитара. Посрещането на слънцето символизира свободата на духа. Стремежа към по-лъчезарното утре, топлия пристан за бурното море. Това са и нещата, от които Поли ще се нуждае в съвестния ви живот и аз знам, че ти няма да я разочароваш. Third, she loves July Morning. There's a tradition only observed in Bulgaria, a bit hippie, a bit nostalgic, but very, very romantic. To meet the first rays on the first day of July at the Black Sea coast. Frank, no matter where life takes you, never forget to celebrate July Morning with Paul. You don't have to hitchhike to the Black Sea and stay awake accompanied by the sounds of an acoustic guitar. Greeting the morning sun symbolizes the free spirit, the strive for a brighter tomorrow, finding a warm pier for a stormy sea. Those are the things which Polly will need in your life together, and I'm sure that you won't disappoint her. Поли и Франк. Толкова пътища, толкова граници, такъв голям свят, а вие се намерихте и се познахте. Случайността, казват някои, била среща на две необходимости и във вашия случай ми се струва, че са прави. Пожелавам ви същата тази орисница, дето ви срещна, да превръща планините по пътя ви в холандски низини, да лозава бурите в живота и да ви дава попътен вятър. Бъдете много щастливи и винаги окрилени. Polly and Frank. So many winding roads, so many borders, such a big world, and yet you two found each other. Some say that chance is a meeting of two necessities, and in your case, I think they were right. From all my heart, I wish you that your life together is as effortless as a bike ride through the Dutch lowlands and as sweet as Bulgarian honey. Be very happy and always inspirated. Уважаеми гости, да вдигнем чаши за прекрасните младоженци, господин и госпожа Оптенкамп, които днес си обещаха да вярват във вечната любов. Dear guests, let us raise our glasses for the wonderful couple, Mr. and Mrs. Optenkamp, who today promise each other to believe in love that is eternal. Cheers, everyone. I need to follow this. Не, няма да плачем. Няма да плачем. Wonderful.